63 прехода, 93 дни, 185 км с колело, 1040 км с сал по Дунав, 1490 км пеш, 87 050 метра положителна денивилация. Това е България на шири лъж, според пътешественика и фотограф Иван Панкев. Значи Вангата за мен е като учител, защото ако помните, уважаеми зрители, вие няма как да не помните поредицата Безстрашна с главно действо лице Моя милост. Виждаме кадри, тази блематична поредица. Там господин Панкев беше плътно до мен и ме научи как да оцелявам в планината и много други неща. Та той обиколи България и е готов с втората си книга. Днес Иван ще ни разведе от най-западната до най-източната точка на родината ни, от най-високия връх до морския бряг, през географския център на България и по границите, и които следват реки и планински била. Здравей и добре дошъл. Здравейте. Учителю, планински учителю, здравей, приятно ми, не сме се виждали отдавна. Така, да, минаха няколко години. Няколко години, аз ходих от тогава още веднъж в планината. И това беше. И се сетих за теб. И се върна. И се върна. И оцелях. Колко време ти отне да обиколиш България на шири и на длъж? В книгата са включени доста истории, които не са задължително от сега. Да. Но последните две години работих главно по нея. Исках да включа така, както го анонсира, всички краища на държавата ни. И съответно минах през Острието на Тимок, Кфара на Нос Шабла и така. Много хубава снимка за корицата, само да... Благодаря. Откъде? Да, Рила. Рила. Да. Колко върха си изкачил общо? Аз не ги броя, стотици са, защото по едно време имах идея да изкача всички двухилядници в България и ходех на всяка точка, която имаше на картата, така че нямам точно бройка. Много. Има върхове, чието имена повечето хора не са чували, освен може би тези, които живеят в близост до тях. Връх Метерис. Да си призная, някои от върховете и аз не ги бях чувал. Но исках да направя книгата по-разнообразна и съответно след планините реших какво друго има в България и отворих списък на платата в България и там има най-висока точка. Тя не че тя е най-интересната, но и държах да мина и освен другите неща и най-високата точка, затова се включи. А кажи, кое е Метерис, къде е? Това е Видинско, Винаровски възвишение над едно село Гъмзово, мисля, че беше. А Дикеоло? Това е най-високата точка на Роякското плато, то пък е в Шумен. А, така. Я дайте още някоя. Плужна? Плужна е плато и най-висока точка на въпросното плато, също така се казва. То е в Ловешко и се оказа, че там всъщност е пленен Стефан Караджа. Аз не знаех. И ние. Ето, ако Хаджи Димитър се чуди къде е Караджата, там е бил. Там. Ти вече беше. Разкажи ни за това плаване на сал по река Дунав. Звучи това като беше потенциално голямо приключение. Да, така беше. Това беше 2012-2013. Два пъти го правихме. От Видин до Силистра. Даже единия път малко и в Сръбско ходихме. Но се оказа много трудно срещу течението, въпреки че имахме мотори. Беше идея на един германец. Сглобихме огромен сал, беше 10 метра широк и 18 метра дълъг. Yeah. Сами си го направихте? Сами го направихме, накрая даже го регистрирахме като кораб, защото Дунав е международна река и единствения начин да плаваш по нея, трябва да имаш документ. Да. И как ви регистрирахте сала като кораб? Това човек звучи невероятно. Понеже германец е упорит и всичко става, иначе е сложна. И добре, трудно ли е? Така звучи да е леко опасно даже, или? Може да паднеш от сала? Е, можеш, разбира се. То е дървени трупи, обаче имаше парапети. Освен това идеята беше да е като туристическа атракция, така че не беше нещо екстремно, но пък бяха няколко много приятни месеца по Дунав, така, защото се пускахме по течението и с 3-4 км в час от една точка до друга. Ти обичаш различни превозни средства, освен нали, с сал, пеша си обичаш, но и с колело. С колело, да. Но макар, че за мен колелото, аз има хора, които много обичат да карат колело заради карането, аз го приемам като един вид транспорт. Ето, например, от Видин до село Да, Куделин. Куделин. Да, точно. За ударението се замислих. Куделин, там какво беше приключението с колелото? Колко ти отне пътя всичко? Няколко часа. То там е доста равно и нямаше такова. Проблема е, че караш по шосето, където са
профучаващите коли. Ага. Конкретно за тази книга сравнително малко, нали, няма и 200 км съм карал с колело, но като цяло често правя такива, вместо да тръгна с колата, тръгвам с колелото. А в каква част от приключенията ти, пътешествията ти из България в последно време с теб бяха съпругата ти и сина ти, който е на 3 години? Татьяна и Севар. Татьяна и Севар, да. В по-голяма част от приключенията бяха те. Ние така се образяваме, че ако маршрутът е подходящ, да го водим и него, дори това да включва носене известно време. А иначе съпругата ми е най-честия спътник, така и в приключенията, както и още няколко приятели. Тоест, добре, предполагам, че детето е направило някои моменти незабравими. Разкажи някои от случките покрай него, защото 3 годишно дете е на такъв тип път. Ами, не е като на мол. Не е на мол, да. Тъй като цяло обича да е в планината, но му е скучно да ходи по черни пътища, където на нас не е лесно. И съответно много държи тогава да го носим. И когато стане интересно, т.е. появат се камъни и вече е готов да, на собствен ход да тръгне. Но един така по-критична ситуация беше тази пролет. Ходихме на... спахме на палатка на един връх тук в Трънско, не много далече. И през нощта започна грамотевична буря, светкавици, дъжд 3-4 часа. Той си спи детето. Ние по едно време се малко се стреснахме. Така даже писах на един приятел с къде са ни координатите, за да... За всеки случай. За всеки случай. А на сутринта сина ми го питаме какво стана, хареса? И той, да, хареса ми, има много тропаш и шумеш. Това ме направо впечатление. Това да правя. Добре, да, вие, вашето семейство, не веднъж и два пъти сте заварвали, са ви заварвали празници на открито и по планината. Кои са така емблематични, да кажем, празници и поводи, по които сте били някъде по трасето? По трасето в книгата е включен географският център. Така, хем, не беше много планирано, но мисля целенасочено, но много знаково го приех. Точно на Коледа бяхме в географския център на България тази година на палатка с съпругата ми и двама приятели. Този път и така се случи, че за пръв път въобще оставихме малкия без нито един от нас. Но беше много приятно изживяване. Това е в Габровско, местността Озана. Ние спахме на един връх наблизо, Исполин, и беше хубаво. Е, Коледа на Исполин, географския център на България. Точно, да. Запомнящо е. Добре, а къде са малкият и големият рай? Те може би са на няколко места, но тези, за които аз говоря, са в един каньон на река Черни Лом в Русенско. Това са скални манастири. Те не са много популярни. Съответно, до тях няма маркирана пътека, която да ти окаже точното място. Има пътека, но можеш да минеш покрай тях и въобще да не ги забележиш. И аз и един приятел Крум пролетта тръгнахме да ги търсим миналата пролет. И така по описанията на местен приятел, който е планински водач, смятахме, че сме отишли в големия рай. След това като качих снимките в социалните мрежи и от документарите, че съм бил в малкия рай. Викам, взехаме големия рай. Най-накрая стигнах до големия рай, а то малкия. А отиде ли после и до големия? Не, вече се бяхме прибрали. Абе, живота е пред него, той е младо момче и до големия рай ще стигне. Добре, а какво е, къде минава световната ос и какво е световна ос? Аз като лаик питам. Ами това е с хората, които си падат по езотерика. Аз научих за тази световна ос покрай някакви коментари във Фейсбук, че край Велинград било единственото място в България, където се пресичат меридиан и паралел. Аз географията горе-долу ми е силна страна и веднага се образих, че не сме толкова малки. Не е единственото място там, къде се приближи. Има поне още 3-4, но точно това било някакво много енергийно място, защото било 42-я паралел и 24-я меридиан. Оттам какво минава... ги прави специални? Симетрията на цифрите. Оттам минава световната ос, наричано още дървото на света и някакви такива неща. Ти си бил на това място, случи ли ти се нещо? Не. Даже едва го намерих по GPS, го търсих, защото не беше маркирано. И да, това е мистично място, не мога да го маркират. Забулено е, може би за неверниците е забулено. Добре, да. Книгата е факт. Сега по какво правиш, какво работиш? Сега те и от издателството, пък аз си мисля, че е крайно време да започна да описвам някои от международните ми пътешествия.
тъй като и там има много, много интересни моменти. И, например? Например, може би за плаването ми по Амазонка бях 20 дена и 2500 км или пътувах на, само на стоп от България до Иран и обратно 5 месеца. Това са страхотни приключения. Да, и може би за, до тях вече стана, стана време и тях да опиша. Да, освен ако не решиш да повториш, за, за да упресниш впечатлението. И това си мислех, че за да имам така нагласата и стимула да пиша за тези неща, трябва първо малко да, да ги подновя, защото съм ги позабравил. Да. А книгата, между другото, изглежда за зрителите, които не са видяли, много атрактивна, с много хубави фотографии, твои са всички. Моя, всичко мое, да. Много красиви снимки, добър формат, четливо, голямо, така че човек може да за, за пореден път да си обикне родината, както се каза, покрай твоите пътеписи. Да, и, да. Нали, все пак поет е казал, опознай родината, за да, да обикнеш. Да обикне, да. Ти си пример за това. Аз също пък обичам да казвам, че а ако познаеш родината, също ще обикнеш и ще започнеш да я пазиш повече. Това е много важно. Благодарим Иване, ти. Иване, поздрави вкъщи. Аз също успех благодаря. В пътешествията.